Здравейте, най-уважаеми зрители на света! Аз съм Филип Буков и не пея. Всъщност, може и да пропея, защото последното ми научно изследване показа, че точно тези, които не пеят, стават доста известни певци. Точно така. Бързо разбрахте на къде бия. Ще си спея всичко, особено тайните на 10-те най-неочаквани VIP певци на България. Започваме нещо с по-прясно. По-прясно от прясното мляко с бахар. Глупости, такъв десерт няма, но такъв певец има. Максим Бехар, един от най-известните пиар спецове в България, от Кирапа на достойните 67 години. А, да, знам го. Трябва да го чуя момент. Много добре те. Че това има готин флоу. На супер е най-накрая да има песен за пиара. Поведение, нали, опитва се така пред камера. Това е като някаква реклама на него самия. Креативен маркетинг. Максим Бехар. На 67 му открива рапа, на 70 може и друг жанр да открие. Ми, той е по-успешния със сигурност. Преди броени дни в мрежата се появи музикалният дебют на мистър Бехар. И то не с кого да е, а с самия Мишо Шамара и неговия син Лил Ша. Ей, такова трио и изкуствен интелект не може да измисли. Това Шамара ли е, бе? Леле, аз докато го позная. И че много съм. Да. Чак като запя го познах. А, как е станало? Аз съм сигурна, че това е идея на Максим. Аз не си го представям въобще. Аз направо не си го представям. Ами скука. Те хората вече като минеш, нали, много успехи, като постигнеш, много жени, като имаш много коли, много работа, много пари, да. И вече искаш да правиш нещо, което е извън твоята рамка. Най-интересно е, че му се е получило, особено така като е бекъпнат от Big Sha и Lil Sha. Това е голямо комбо, братле, респект. Песента PR We Are е записана за точно един ден. По думите на Бехар MC, в студиото се е получила химия между тримата изпълнители и дори готвят втора песен. Аз както един рапър смея да си изявя критиката, но нямам. В случая нямам. Казва, че той може да бъде новатор дори в това направление. Кефи ме е оранжевия пуловер. Еми, кажи. Той е в тон с буквите. Новата песен ще се пее за политика. Дано е позитивна и да ни приемат с парчето в Шенген.